днешния епизод ще видите. Наистина ли смятате, че тази надстройка ви спира въздуха? Спира ми, разбира се, как да не ми спира? И на мен ми спират неговите въздуха, ама какво да направя? Балкона да съм... Ми да ви правя изкуствено дишане и на двете страни в спора. Вижте, предлагаме пълно обгрижване и обдишване дори на участниците ни в съдебен спор, само и само за да се чувстват добре и да са спокойни. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Румина Тасевска, а това е пристав Валентин Василев. Здравей, Роми, много се радвам да те видя. Здравейте! Много се радвам и аз. От малкото, което знам от главният ни редактор Жоро Игнатов и това, което видяхме в началото, наистина са много клаустрофобични условията, в които живеят тези хора. Така ли е? Да, доста... И как се побравя между другото, толкова висок трудно човек? Трудно ми беше да минавам, да, определено е доста тясно там, но... Крайна сметка, нека зрителите да видят и да решат, нали, кой е прав и кой не е. Междусъседски спор. Това точно е така. Те ще решат, защото днес наистина имаме да разгледаме един спор между съсобственици за надстройка, която спирала въздуха и сакси с цветя, които не позволявали в къщата да влиза дневна светлина. Нека посрещнем истцата Димитра Атанасова. Димитра, здравейте! Здравейте. Заповядайте. Благодаря. Ищец Димитра Атанасова от град Варна завела иск срещу съсобственик. Ответната страна в спора не се явява. Представлява се от служебен защитник. Представям ви адвокат Незрет Бабучев. Здравейте. Здрасти. Ответник Валентин Димитров не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Димитра, колегите ми казаха, че не чуваш много добре. Да. Така добре ли е за теб, ако ви толкова да. Високо говоря? Казвайте. Добре, ще видим как ще се разберем. От колко време живеете в тази къща? От 99-та година. Това е от много време. Но да. Винаги ли сте живяли с собственик? По едно и също време не, ли сте? Не, живееше сина ми в повечето случаи. Аз живеех в гарсониера. И после се преместихте в тази къща? След като Милчо се разболя... Милчо е вашият съпруг? Да. И се върнах ми в къщата. И от тогава ли ви започнаха проблемите? Проблемите започнаха още в 2008 година. Защо? Какво се случи? Разрешихме на Валю да... Валентин е вашия съсобственик. ...на къщата. Той обаче от общината, от кметството Младост му издават... Документите после ще ги дадете на съдията, добре. Така че може просто да ни разкажете и нашите зрители да се запознаят. Младост разрешава да направи ремонт, като повдигне таванския етаж 1,50. Но на практика нещата са съвсем различни. Той повече построи, ли е повдигнал? Той построи къща на два етажа. Това май не е 1,50. На два етажа. Бабуч. Добре. Да. Издаде втория етаж с 1,50 напред. Значи освен нагоре и напред. Там. Тук, ето, и вие може да видите, всички могат да видят. Ето там и на камера. Това е балкона, който е над моя въздух. Как така върху... Балкона ли спира въздуха? Това е втория му етаж и е над моя въздух. Ето, то се вижда. Тоест, вие сте отдолу, а отгоре къща... Аз съм тук, от тази страна. Това е балкона, това е оградата, която построи... Какво означава да ви спира въздуха? Оградата не е по стандартите Димитра, на България. Димитра, какво означава да ви спира въздуха? Какво искате да кажете с това? Аз искам светлина, искам простор. Не, няма, той няма никакво доказателство или право документ, ли няма? С който да доказва, че аз съм му разрешила да строи над моя въздух. Адвокат Бабучев, има ли такъв документ? Аз не искам над моя въздух. Право? Би трябвало да, да се види да строителните има ли документи? Право на въздух, човек? Да. Ето, да. Тук се вижда целият етаж как е издаден. Госпожо, имате ли... сигнал към ДНС. Това не му стигна. Туалетната заграбена по всички положения. Имаме туалетна обща, обща която, ли?
която трябва да разделим на две равни части. А тя май не е много голяма. Чакай, че тук е беше бележката, ма къде е? Адвокат Бабутев ви пита дали сте сезирала но дирекция. Но туалетната не се раздели на две равни части, защото за национален строителен контрол. Дали сте сезирали някоя институция за това? Сезирали ли сте някоя институция? Писала съм писма. Институция. Жалби. И имам, какъв е резултата? Жалби, които отговори... Отговори, които ще прочете след това съдия Сотиров. Обаче проверките се правят без мое присъствие. Всички проверки са без мое присъствие. Аз не присъствам, когато се правят тези проверки. А би трябвало, защото аз съм заинтересованата страна, нали? Но няма такава изглежда. Това е интересно. Вече. Това е интересно и това ще разберем малко повече и ще говорим и с съдия Сотиров след малко. Защото... После двора. Двора го оставете след малко. Ще ви дам думата да ми обясните и за двора, защото сега първо трябва да обясня на хората, защо говоря толкова високо. Уважаеми зрители, съжалявам, но това е единствения начин да се разбера с ищцата, но вие без да говорите високо, само може да пишете вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписана на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спора. Тя е стегнат екранчето, то не е. Водата е така, вървеш. Ето така. И това всичко, понеже на отворени прозорци... Аз няма да тръгна и да си оставя камерите отворени. И се чува. На тая металната мивка се чува. Даже аз лично излязах и го затегнах, защото не мога да спа от шума на водата. Тя ви прави китайско мъчение. Да, именно. Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищцата Димитра Атанасова е завела иск срещу съсобственик, който сложил сакси из цветя на прозорците й, за да не влиза дневна светлина. Освен това, надстроил къщата си, което спирало въздуха на ищцата. Ответникът Валентин Димитров се представлява от служебно назначения адвокат Незрет Бабучев. Валентин се оплака, че Димитра е закачила мрежа и парцали под цялата ограда. Освен това, ставала по първи петли, вдигала силен шум и го будела. Подробности от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте! Скандала започна без мен. Така не се прави. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. Вие трябва да сте Валентин, нали не греша? С нас се свърза съседката ви Димитра Атанасова, която има няколко претенции към вас. Твърди, че слагате сакси с цветя на нейните прозорци и по този начин затъмнявате стаите й. И навътре парцалите. Вие живеете в тази къща, Димитра в тази. От кого е поставен парцала? Не. Не, тя се го слага. Аз пречи ли ви? Пречи ми, разбира се как. С каква цел е поставен този плат, тази мрежа? Какво? С каква цел е поставена от вас тази мрежа? Предполагам да не гледа в двора ви. Мрежата тя си е поставена, защото не искам да ги виждам. Не искате да го виждате? Да, не искам да ме гледат. Постоянно е наредени. Тук минават ли на работа да отиват, всичките в шпалир се обръщат, да ме гледат. Кому ме гледат толкова? Аз вече съм дърта, не ставам за нищо. Той срамна, той срамна. Да не ви е хвърли око, съседа? А? Съседа да не ви е хвърли око? Не. Имате ли нездраво любопитство? Моля се, не да говорите глупости. Тя... Оградата, той какво ли описва да имам към нея? Погледнете за какво става въпрос. 16 квадрата вътре. Те 16 квадрата ти ги предложих едно време. 16 ти имаш двор, 1,50, драги. Ти не ми казвай аз колко... Нека да изясним, вие сложили сте сакси с цветя и по този начин да изтъмнявате помещенията. Да, защото тя ми затъмнява моите стея парцали. Нека да унагледим. Разрешавате ли да влезем в имота ви? Ако кучето не ни изяде... Нека да влезем в имота ви. Валентин, бихте ли дошли при нас? Ага. Ето тук виждам сакси с цветя. Така пък не ви ли е приятно? Зеленко на окото да ви радва. Още цветя. Ето. Вижте, прозорец ли е това?
Светлина къде има? Виждате ли светлина? Виждате ли? Вижте! Какво е той? Ще попитаме има Валентин. Има ли мозък в главата си този човек? Съседката ви се чуди и ви пита, имате ли съзнание, имате ли мозък? Защо го правите? Защо я затъмнявате по този начин? От кода да ти гледам, а вижте парцалите, ма вижте. Аз съм се сложила, какво ти пречи плътнището? Нека да му дадем възможност да отговори. Ставам вечер, не мога да изляза, защото ако няма плат, тук няма стрес, аз съм на видео чека. Вие слагате плат, той пък слага сакси и срастени и прави зелена ограда. Тук не си махне, ето найлони. Погледнете. Това ли е вашия начин да отвърнете на удара? Каквото повикало, такова се обадило. Колко пъти съм ми казал, махни си парцалите. Не иска да ги маха. Но били сме гледали. Но, Димитра, не мерите ли с различен аршин? Ще говоря по-високо и на ухото ви, да, за да ме чувате. Не мерите ли с различен аршин? Вие упреквате съседа ви, че ви затъмнява, но вие с тези плотове на илони имате същия резултат. Ама аз не го затъмнявам. Я му вижте прозорците къде са. Е, как къде са? Как ще го затъмнявам? Той номер търси. Номер търси, да. Че го затъмнява ли? Кога се случи затъмнението? Кога се случи затъмнението? Но не слънчевото, а саксийното затъмнение. Кога се случи? Той има... отдавна. Много отдавна. Много отдавна. Не се махна парцалите и аз слоих. Така решихте да я накажете. Так точно така. Какви незгоди търпите? Как? Какви незгоди търпите от саксиите, поставени на прозорците? Ви видях, че. Кво да кажа? Няма дневна светлина. Не влиза в стаите ви. Как ще има светлина? Как? А склонна ли сте да махнете тези найлони? Си. Склонна ли сте да махнете найлоните и съседа да махне саксиите? Дали ме чувате? Склонна ли сте да махнете найлоните, съседа ви съответно да махне саксиите? Добре. Димитра започна да маха найлоните. Гледай какво става. Че аз го затъмнявам. Ма вижте каква е хубава гледката в двора на съседа. Вижте. Пълно с хубави растения. Вижте. Наслаждавайте им се. Защо не ви харесват? Той не го ли затъмнява него? Господин Димитров, другото обвинение на госпожа Танасова към вас, че и крадете водата. Не е вярно. Чували ли сте го? Чувал съм го. Тя всеки път, когато дойде да се водомерите, тя макалния има набежда. Какво и крада? Как? Ще дойде нарочно да я отворя хранчето да тече водата. Той са пълни глупости. Тя как ви ощетява с водата? Моля? Как ви ощетява с водата, съседа? То беше преди. Сега вече си имам водомер, не може нищо да направи. А плаче от време до време може да ми пуща само кранчето. Да тече. За да ви трупа сметка ли? 10 човека са 3 семейства. Деляхме в началото на половина. Аз съм със сама Ангел, някой път сина ми идва и заминава. Първоначално сте били нов водомер, така ли? Водомера беше контролен и контролният водомер беше на моето име и той е привкачен към моя водомер. Не така, ще след е него. И вода плащах години наред. Ще да ей, така. Да, за какво става въпрос? Колко кубика плащаш? По 8 кубика. Сега колко кубика имаш? Нали си измести водомера? Нямаше пак толкова кубици. Сега вече водомера е тука. Ето. Няма проблем вече. Водомера е тука. Когато се изкарам, когато се изхарча, то и се плащам. А дрехите, които простира Димитра, трясат ли ви? По три пъти се привлича и по три пъти пере за три парцала. Ето вижте прането колко. Цяла перала навърти за три парцала. 4. Ми трябва да се радвате, че съседката е чисто файница. Ама аз се радвам, нека, ама да не ме обвиня. Аз не съм толкова дребнав да дойда от две кранчета. Това са пълни глупости. Може да не сте дребнав, а да сте проклет. Не, да отвъртате кранчето, за да и се трупа сметка за водата. Не го правите. Това е смешна работа. Ти са... Подозирате ли, че е пускал чешмата да се върти вода? Жена му каза, като съм заминал на Търно, водата е вървяла, се шурчала. Кой ще е пустен? Водата тръгнала след вас. Тя е стегнала кранчето, то не е. Водата е така вървиш. Ето така. И това всичко, понеже на отворени прозорци. Аз няма да тръгна и да си оставя кранчето отворени. На тая металната мивка се чува.
Даже аз лично излязах и го затегнах, защото не мога да спа под шума на водата. Тя ви прави китайско мъчение? Да, именно. Тя понеже не чува и си мисля, че всичко е вред около нея. Дъщеря и купи на времето апарати слухови и не ги носи. Димитре ви упреква и в друго. По нейно твърдение сте били със собственици на туалетна. По една втора идеална част сте имали. Не, така и така сме тук в нейния имот и ви моля да видим нейната туалетна. Тя казва, че сте се договорили да изградите стена по средата на туалетната. Но тази стена по твърдение на Димитре е изградена изцяло в нейния имот и по този начин сте стеснили туалетната й. Елате оттатък и ще ви покажа. Нека да добием впечатление от нейната туалетна. Крана с водата се отваряли и водата течала. Покажете ни туалетната! Покажете ни туалетната, водете ни! Ето, елате, вижте. Така, това ли е спорната стена? Това е спорната стена. Стената... Зад тази стена какво има? Тук има тухла. Стената си беше, остава 40 см, тук 63 като махнем това, как се казва. Димитра, какво има зад тази стена? Отново ли туалетна? Туалетната на Валентина? Продължение на туалета. Тото си беше обща туалетна. Тук не трябва да напълнявате, защото не може да седнете на моноблок. Не мога да стигна прозорица, защото той си мести стените където си иска. На него както бъл удобно. Къде бяхте вие, когато си изгради стената? Аз въобще нямам достъп до там, не мога да влизам. Кога разбрахте, че стената е изградена изцяло във ваш имот? Защо не го възпряхте своевременно? Защото тук имаше друга стена. Тук си беше стена цяла. Аз не знаех как влиза. Аз да минем от неговата страна да видите. Валентине, стеснихте ли туалетната на Димитра? Не съм я стеснил. Колкото съм отпуснал от едната страна, толкова съм отпуснал от другата. Ще отидем в съседната сграда и ще ви покажа за какво стана. Стената е изградена с тухла единичка. Да. Да разбирам ли, че половината от тухлата е в нейния имот, половината е във вашия имот? Абсолютно. Точно така направим. Освен това, Димитра казва, че вие вербувате и настройвате дъщеря и срещу нея. Не е вярно. Аз с дъщеря въобще не контактувам. Димитра, защо твърдите, че господин Димитров вербува дъщеря ви и я настройва срещу вас? Тя ми казва, сега, продай си къщата, продай си къщата. Никой не може да я купи, освен Валю. Вие, ако ви кажат така, какво ще кажа, ще си помислите. Викам, аз се направя... Моля ви се, жената ти му и носи кафе. Кого? В моята къща и носи кафе. Бягай от тук. Ама не бягайте вие. Не бягайте вие. Димитра казва, че преди време сте посегнали и сте я нападнали да я удряте и вашата съпруга ви е възпряла. Не е вярно. Не е вярно това нещо. Кога съм посягал да те удрям? Да, така каза Русица. Само Валю... Не е Русица. Дъщеря ми. Само Валю може някой. Не, кога ви е посягал? Не. Той един път се засили, ма тя в жена му го спря. На вратата. Кога бе? Е там на вратата. Още малко ще да махалосаш. Да. Аз съм без мозък от тебе. Да. Точно така, да. Мозък ти си, имаш мозък. Да. Ни няма мозъци. Става сутрин в 5 часа по тъмното, почва да хлопа, но тях понеже не чува. Почва да хлопа и сбора, да тропа, да... Тя го прави умишлено, за да ви събуди, за да ви къса нервите. Да, точно е. Точно така е. Всяка сутрин е това нещо. Всяка божество. Преди кокошките ли става? Много преди тях. Дали успяхте да чуете? Господин Димитров казва, че ставате по първи петли и започвате да вдигате шум, за да го събудите. Въобще не дигам шум. Телевизора ми работи само на написаните думи, които са. Аз вече не го пускам въобще телевизора си. Как така на написани думи? Това не го разбирам. Ами, много ви е интелигентен телевизор. Без говор, деца. Дет пишат. Ага, програми с субтитри. Разбрах ви. Програмите с текстовите. Но вие дали шетате по двора? И какво шетам из двора? Кучето пуска, отваря. Само тухлата там на вратата я видяхте. Това е достатъчно. Сур, дрян вратата и до там съня. Но тя ми казва, че имала добри намерения и добро отношение към вас. Подписала ви е съгласие вие да изградите надстройка на вашата къща. Да, това се е по план.
и сте построили по-висок етаж, в резултат на което тя се задушавала тук. Това да, има значи, разрешително от кметството за 1,50 тавански етаж. То го пише в... А колко изградил? Ами е цял етаж. Няма значение. Нека да живеят. Нека да си живеят. Аз нямам нищо против. Обаче не можеш да ме засенчваш ти, да ми сложиш балкона си върху моя въздух. Ти пита ли ме, когато го правиш на балкон, бе? Попита ли ме? Имаш ли подпис от мен? Имам, разбира се. Имаш? Имам. Таранци имаш. Имам, разбира се. Да, имаш. Балкон е по... Нека да покажем надстройката. Господин Димитров, това ли е надстройката, която сте изградили? Да. Ще я прискоча. Ще я прискоча и ще взема да го обира. Спазили ли сте строителните книжа? Разбира се, значи от голяма община идваха на проверка и от малка тя е подала поне 20 жалби в общините. И в полицията ма викаха. И къде не ма викаха? Само с прости. Наистина ли смятате, че тази надстройка ви спира въздуха? Спира ми, разбира се. Как да не ми спира? И на мен ми спират неговите въздуха, ама какво да направя? Балкона да съм... Ми да ви правя изкуствено дишане и на двете страни в спора. Ела си да... За да може да влиза и излиза... Мушкати са къщите отрупани с свят. Ето го, колко остава за мен. Значи стената беше ето тука. Тя се личи тухлата къде. Тази стена беше тука. Аз съм се отпуснал тук още, навътре към мен. Вие сте си разширили туалетата от към вашата страна, да? Абсолютно да. Значи ето това остава за мен. Защо взехте брадва, госпожо Атанасова? Защо взехте брадва? Дупката е точно по зелената на стената. Какво чукате? Какво искате да докажете? Да пробия дупката отново, за да видите колко е навлязал вътре в моята част. Обаче дрелката... Правим следствен експеримент. А? Правим следствен експеримент. Продължавайте да чукате. Ти си известил цената. С колко сантиметра се чувствате ощетена? Еми ето 75 сантиметра, 69 трябва да е. 69. Къде са 69? За 6 сантиметра ли спорите? Не става въпрос за 6 сантиметра. Е, за колко? Става въпрос 10-16 сантиметра. Не е вярно, бе. Съчата навънка ти ли напред? С дупката заедно ли напред? Не ми говори! Не ми говори! Фактите говорят. Какво ще ми казваш ти повече? 16 сантиметра си влязал. Стената е изградена в моята земя. В моето място. И ще я съборя. Господин Димитров, госпожа Атанасова започна да сваля тук мрежите по оградата. Вие кога ще преместите саксиите? Още на момента мога да ги сваля. Още на момента. Тук гледай. Да ги махам и ги махам. Те бочвите им ти пречат. Ще продължите ли с махането на мрежите? Маха партията и махам саксиите. Госпожо Атанасова, не ви ли е приятно тук да гледате? Палма, съкъщчета, олеандър, вижте колко красиво е нацъфтял. Олеандъра. Цветята са цветя, тя нямат нищо общо. Махнете ги тези найлони, той ще цветята махне саксиите. Нямат нищо общо с нашите проблеми. Именно цветята ви пречат на вас. Вие казвате, че цветята ви затъмняват. Как? Какво му затъмняват? Саксиите, сложени от господин Димитров, затъмняват вашите помещения. Това ви не ви затъмнява на прозорица, не е ли така? Но той ви постави условието вие да махнете найлоните, той да премести саксиите. Така няма ли да ви е по-спокойно и по-комфортно и на вас? Добре. Трябва да признаете, че сега и на вас ще влиза повече светлина. Вижте колко е по-приятно. Махайте тези найлони и букуци. Пък сутрин може да си пиете заедно и кафето, да си го подавате през оградата. И добре ли сте? И аз понякога това се чудя. Мислите, че може да се стигне до кафе? Първата крачка е направена. Боже мой! Вие сте интелигентен. Вие ще направите кафето, господин Димитров, кекса. Да. И се случват чудеса. Междувременно преместите ли саксиите? Да. Супер! Ето. Сега вече няма да се оплаква от липса на светлина. Така се прави. Заровете тумахавките. Ама аз съм го казал, от кое време те работи ви са тук. Откак съм направил градата почти? Какво да направя?
Хубаво ли е това, цигани? Кога датира това? От 15 години. От както сме се... 15 години вие не можахте да намерите общ език. То с нея не може да се намери общ език. Просто не става. С мое посредничество нещата се случиха. Явно да. Чувствам се удовлетворен. И така си тръгвам. Димитра, Жоро и Игнатов, като си тръгна, да не опънахте пак чершафите и найлоните. Върнахте ли ги обратно? Не. Не, нали? Не. Защото не, така е по-красиво. Не, не съм ги обърнала. А промени ли се нещо между вас? Комуникацията? Подобри ли се? Махна ли саксиите той? Не, не може. То всичко вече е развалено. То не може да се оправи. Как ще се оправи? Той му е ограбил от всякъде, аз да му се усмихвам. Е, как да стане? Въздуха ми взима, туалета ми взима, двора ми взима 16 квадрата. Като казахте туалетна, може ли да ни обясните по какъв начин си отваряте прозореца в туалетната? Защото... С стирката, де бърша плочките на ванята и присягам се през цокала. Над моноблока? Той видя Жоро Игнатов. Присягам да отворя прозорица, защото той е изместил стената, моята стена, която е беше както тоест, да кажа. Тоест ясно и не може да стигнете до прозорица. Не мога да мина. А на кой беше тази гениална архитектурна идея? Кое? На кой беше тази идея по този начин да сложи там прозорица, моноблока да е... Ами туалет без прозорец може. Да, да, ама на такова отстояние. Еми сина ми го сложи прозорица, защото трябва да има прозорица. А синът ви и дъщеря ви взимат ли някаква страна в този спор? Дъщерята е с господина. Вие казахте, че... Продай си къщата, никой не може да я купи, освен Валю. Ама може с добро да го казва. Наистина, за да не се ядосвате, може да си купите с тези пари някъде. На въздух и на светлина, по-хубава къща. Не сте ли аз за ми... нямам намерение да си продавам къщата. Аз не мога да остана на улицата и да живея в къща. Ама нямаш, ще си купиш друга къща. С защо трябва глед да си купувам друга къща, ами, когато имам? За да не живееш такава токсична. Аз имам токсична къща, ще трябва да се изселя, защото Валю иска да ми вземе двора. Ама то така ли е, че е разделено? Аз не знам по какъв то начин... То не е разделено. Нямаме доброволна делба. Нямаме никакви... Как така обаче? Нямате ли документ за... Разпределение на ползване. Какъв документ има за делба? Не, за разпределение имате ли? Разпределение. Документ за разпределение имате ли? Кой го е направил този документ? Кой трябва значи да нямате, документ? Значи нямате нито договор за разпределение, да нито имате съдебно решение. Да, трябва да присъстваме и да мине през нотариус. Имаш ли договор за разпределение, нямаме съдебно такива решение? Нямаме такива работи. Е, как някой е решил, тук слагам оградата, тук... Той си граби, както сте си намери за добре. Адвокат Бълбучев, какво означава? Разпределение на туалета има ли? След като нямате нотариална форма разпределение на ползване, госпожо... А дето е двора, дето ми е заграбил 16 квадрата и 58 сантиметра. Нека да чуем адвокат Бабушев, моля. Госпожо, вие след като нямате разпределение на ползване, което е по два варианта, или в нотариална форма, или с съдебно решение, ние нямаме едно от двете. Значи вие сте адвокат Бабушев. Вие сте в момент на съсобственост без никакво разпределение на кой какво трябва да ползват общата със собствена вещ. Да разбирам ли адвокат Бабучев, че Димитър може да отиде и да живее в къщата съседната на Валентин. За строежи. Ами, ако е от 46-та година до 2019-та, това е писмо от голямата община. Ето, може да го прочетете. Вие си знаете какво значи връзка това. За заявление. Това са вече други документи. Момент е жалбите до ДНСК. Какъв е тук отговора? Са всички отговори, които съм писала жалби. Чакай проверка. Малко. Да те питам. Това е тук писмо, което съм написала нотариус. След малко ще ги видим. Съдия Сотиров ще ги види. Аз нищо не разбирам и да ми ги показваш. А но това... искам да те питам, слуховият апарат не помага ли? Чуваш ли добре? Не ви помагам особено много. Ама но... как си, кога загуби слуха си? Бог ми е дал това и аз трябва да го нося. Ама да... от... винаги ли си била така? Много... Винаги ли си била така? В смисъл, не, или се съм е случило била нещо? Така, впоследствие оглушах. Впоследствие сега последните години все по-малко и по... Да, старостта като настъпи и се загуби слуха. Е, не си стара как? А това е... Чакай, ето. Значи, явно искаш да започне съдебният процес, така че нека да поканим съдия Сотиров. Всички да станат близо, почитаемият съдия Иван Сотиров.
Добър ден, уважаема публика. Здравейте, госпожо Тасевска. Сядайте, откривам съдебното заседание. Стартираме гражданско дело. Госпожо Атанасова, вие чувате ли ме добре? Чувате ли ме добре? Чувам. Добре. Ако нещо имате затруднение, ще ми кажете, за да назнача човек до вас, който да говори по-високо и да ме разбирате. Какво да кажа? Сега, явно имаме нужда да назначим. Така, Димитра Атанасова ищец, явява се лично и на основание член 4 алинея 3 от Гражданския процесуален кодекс, съдът определи, назначава преводач-тълковник Петя Маринова на български език с жестов превод, тъй като госпожа Атанасова има проблем със слуха. Застанете, застанете до госпожа Атанасова и височко и подавайте думите, които аз ще казвам. Започваме дело. Чувате ли ме? Започваме дело. Започва делото. Да. Ответник е Валентин Димитров. Той е редовно призован, не се явява. Какво казва? Представлява се от адвокат Незред Бабучев. Да, че не се е явил. Когато съм назначил за служебен защитник. Да гледаме ли делото? Да гледаме ли, делото? Какво? Да гледаме ли делото? Да. Съдът определи, дава ход на делото. Госпожо Атанасова, два въпроса. Два въпроса. Кой ви причини мрак? Кой ви причини мрак? Какво? Кой ви причини мрак? Причини какво? Мрак, тъмнина. Кой ви отне светлината? Кой ви отне светлината? Това ви пита. Ами, кой? Ответника кой? Към съдията гледайте. Ответника? Кога направи пристройката Валентин? Кога направи пристройката Валентин? Не. Кога? На мене. Кога във времето? Кога направи пристройката? Кога я направи? Къщата? Да, пристройката. Къщата е 2007-2008, там някъде. Подавахте ли жалба до общината? Подавала съм жалби, имам отговори, обаче никой не взял от моя страна. Всички отговори на пристава на моето бюро. Да. Всички отговори от общината да ги дадете на господина. Сега. Всички ги дайте по-бързо. Госпожо Атанасова, дайте ги по-бързо. Това е голямата община. Сега. Чакай сега. Разпределям. Госпожа Маринова. Дайте, аз ще ги взема. Говорете и на нея. Ще ги взема. Искате ли? Разпределям доказателствената тежест. Така. Станете тук до мен да ме чувате. Това го оставете. Вие, госпожо Атанасова, вие сте длъжна да докажете неправомерните действия на ответника Валентин Димитров. А Димитров следва да удостовери, че е извършил деянията като неправомерно изградил надстройка и умишлено експлоатирате оградата. И двете страни. Това какво е, което държи пак в ръцете си? Това са разрешителните. Това са някакви разрешителни от агенцията, подписани. Неговите. А, ето го разрешителното, което е от кметството Младо за 1,50. Да. Ето ги тези. И тези всички. Да. Сега. Пристав, само една секунда. Ето го и снимковия материал. Всичко това отива на банката на адвокат Бабучев. Докладваме удостоверение за въвеждане в експлоатация, отговор, че няма незаконен строеж и нотариална покана от страна на Димитричка ли е правилното ви име? Димитрина Атанасова до Валентин. Димитра. Тук пише Димитричка. Димитра. Това на бюрото на адвокат Бабучев и нека остане при вас. Колега, разгледайте ги. Да. Сега. Вашия доверител, адвокат Бабучев, докато гледате, вашия доверител беше поставил цветя на прозорците. Според Атанасова, поради това нямало въздух и светлина. Становище по допустимост и по основателност на исковете за създадени пречки за ползване на съсобствен имот. Това е рамката на исковата молба. Да. Искате процесуално допустимо, но искате неоснователен. Какви са възраженията ви срещу обстоятелствата по иска? Първо, видно от представените доказателства, имаме валидно разрешение за строеж, а и нямаме никакви данни за извършено административно нарушение на правилата на ЗУТ. Следователно, за да бъде уважен този иск, следва да имаме нарушаване на отстояние или нарушаване на строителните книжа. Вие доказателства ще представите ли? Не, няма да представим доказателства. Как се отнасяте към видеоматериала на Жоро Игнатов, който
нагледява цялата картина в съсобствения имот. Следва да бъде прието като доказателство. Съдът определи приема видеоматериал, изготвен от Жоро Игнатов, тъй като той реално направи и следствен експеримент при посещението на двата имота. Вие, адвокат Бабучев, имате право на възражение срещу действията на истцата, респективно да додостоверите правомерност на действията на Димитров. Имате право и на насрещен иск, за да се финализира съдебния процес. Какво правим от тук нататък? Спорвам иска, има и насрещен иск. Имате претенция насрещна или да. Ще правите възражение? Да. Опитвам се да сложим рамка, защото я гледам, че и госпожа Атанасова не е много наясно това, което ние си говорим за вас. Както и нейното поведение относно използване на нейната собственост, както и видно от представянето доказателства, ние нямаме между тях разпределение на ползване на така наречената съсобственост. Нито имаме договор, нито имаме такъв предявен иск с страните, такъв предмет. Погледнете и двете страни към мен. Съдът определи, приема всички представени доказателства от госпожа Атанасова като истца. Ето констатация. Госпожа Маринова, моля да подадете на истцата Атанасова. Даваме ход на делото по същество. Какво да бъде съдебното решение? Какво да направим на Димитров, на Валентин? Какво да направим на Валентин? Всичко в реални граници. Искам си туалетната в реални граници. Искам си въздуха да ми се освободи. Искам си двора да си вляза в владение. Аз си плащам данъците. На никого не съм длъжна. Сега ще чуете адвокат Бабучев. В ход по същество сме. Дадохме ход на устните състезания. Давайте. Много накратко, колега. В последния момент виждам изменение на иска, тъй като от негаторен се предявява евентуално в иск за разпределение на ползване. Съгласно сегашното изявление на ищцата имам предвид, би следвало за разпределение на ползване или да сключите договор с ответника. Можете или да сключите договор с ответника. Или да предявите отделен иск за разпределение на ползване със собствените ви вещи. Искам иск за разпределение. С което ще имате скици, точно което да ви бъде посочено. Искам да са мини... Кое имате право вие да ползвате да и кое всичко, да няма е да право да ползвате. И искам и сантиметър от него. Искам последно си изречение. Мой. Друга страна, адвокат Баручев, към мен последно изречение. Към мен. Да го чуя и моля да отхвърлите иска като неоснователен. Отеглям се да напиша съдебното решение. Всички да станат. Браво. До тук много добре. Но адвокат Бабучев, как може да се строи, да се определят някакви граници, без реално да имаш документ за това и въобще право? Те нямат нито решение за разпределение на ползване на така наречените общи части. Общи или как части от този със собствен имот. Второто, което за вътрешна реконструкция, за въпросната туалетна, за да се допусне, трябва да имаме становище по 201 от ЗУТ. Такова ли няма. Трябва да има план направен от техник, трябва да бъде утвърдено за преустройство на сградата и да бъде установено точно да бъде съответната туалетна или каквото трябва да бъде там. А в случая ние нямаме нищо такова. Решение за подобряване на къщата. Има разрешение за отгоре за подобряване. Значи той е в нарушение. Не, имаме разрешение. Той е предложил проект, който е одобрен. Но доколко е спазен? Но доколко е спазен, аз не мога да ви кажа. Защото ако беше представен тук, че имаме нарушение на въпросния проект, би следвало да имаме административен акт, трябва да имаме наказателно постановление. И други въпроси, които аз искам да задам, но след малко след рекламите. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, обадете ни се на телефон 088-636-3444 или ни пишете на адреса, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли «Живеех в мрак». Именно в мрак до неотдавна е живеела ищцата Димитра Атанасова. Ответникът Валентин Димитров се представлява от служебно назначение адвокат Незрет Бабучев. В момента пристав Василев събира моралния вод.
Адвокат Бабулчев, Димитра каза, че е поканила Валентин да... Между другото, това не е доброто решение. Да, да могат да се разберат и да, как да ги разпределят. И да трябва да направят скица, с която да, се, да е видно кой. Но той явно не желае вашия доверител да го направи. В такъв случай какво може да направи от срещната страна? Какво може трябва? Може предяви иск, но... То пак съдебното решение ще бъде въз основа на техническа експертиза с скица, кой коя част може да ползва. И ако се установи, че не но трябва да бъде много... така, какво но, се руши надграждането? Но това са много рядка хипотеза, тъй като ако хората са със собственост и са прекалено в обтегнати отношения, в повечето случаи имаме делба. В повечето случаи. Делба на имота или въобще? На собствения имот. Единия, може ли да изкупи дълга на другия? Дела на другия? Да. А може ли всичко да се продаде на обществен търг? Ами, ако при делба, ако е единствено жилище, както е при нея, тя има право при евентуален процес на делба да поиска да бъде изцяло, нали, за нея, като се задължава за другата страна да се доплати в 6-месечен срок. Но при условие, че е единствено жилище. Ако не е единствено жилище... Не може. То все пак има някакви... Но в този случай, най-добре е разпределение на ползване. Разпределение на ползване е това, което трябва да направите. Нямаме разпределение. Ама трябва да го трябва направите. Трябва да го направите, госпожо, разпределение на ползване. Разпределението за ще дълба не сте, защото има, опасност. Това е нещо, което трябва да действате. Трасираме граници. Госпожо, има опасност да не отговаряте на изискванията на ЗУТ по отношение на размер на подробен... На така той наречения... не иска такова решение. Той не иска да ми даде двора. Нека да видим моралния вод. Христо Разбира Василев. Се, Рони, нещо. Нещо. Съдебни създатели са застанали категорично за госпожа Димитра Атанасова. Димитра, всички те подкрепят. Кой са гласували за вас? Никой няма за ответ. Защо, Албена? Защо? Не е точно така. Може ли микрофона на Албена? Ами за нея гласувахме, ама все пак има такива неясноти и съмнения остават. О, защо се разплака, Димитра? Да. Защо се разплака? Какво те разстрой? Руми, защото е... съм разбрана. Да. Защото, е разбрана. Защото съм разбрана за това. И сега трябва просто по съдебен начин да си искаш твоето. Това е жена, която да. Господ е взел да чува, а съседа е взел светлината и е взел въздуха. И представете си една безпомощна жена в случая. И искам да ви кажа, ма що си глупости? Тя не чува и като няма и светлина, представиш ли си как е понасяла този строеж, който не е законен. Искам да ви кажа, че сина ми беше си направил страхотна тераса. Може ли да чуем, нели? Само заради това, че съседа до него каза, че той му скрива погледа към Витоша, толкова много пари струваше, тази тераса той е развали. Без ами да, да то си има някакви закони, права, които трябва да спазваш. Снежи, защо не си съгласна? Интересна истината, ако има грешка в строителството, да, имат право да... Добре, нека да поканим и съдия Сотиров. Всички да станат виза, почитаемият съдия Иван Сотиров. На залата. Съдебно решение. Димитър Атанасова е завел искове против съсобственик и нейния съсед Валентин Димитров. Оплаква се, че ответникът е изградил надстройка, поставил е саксии, които отнемали светлината и въздуха на къщата й. Настоява за премахване на саксиите от прозорците. Ответникът Димитров чрез адвокат Бабучев оспорва претенциите за пречки при ползване на къща и двор от Атанасова. Възразява срещу обстоятелствата, сочи неправомерно използване на ограда от истцата, което водело до затъмняване на двора и създаване на парников ефект. Съдът е сезиран с искове за препятствия при ползване на съсобствено дворно място, в което са построени две къщи. Съгласно член 109 от Закона за собствеността, собственикът може да иска прекратяване на всяко неоснователно действие, което му пречи да упражнява своето право. От фактическа страна, истцата и ответникът са в многогодишен конфликт за ползване на дворно място и къщите в него. Като взе предвид поведението и изявленията на страните и документален репортаж на Жоро Игнатов с продължителност 17 минути и 46 секунди, съдът реши. Осъжда Валентин Димитров да премахне саксии с цветя от прозорците на Димитър Атанасов. Второ, осъжда Димитър Атанасов да премахне мрежи и други материали, поставени на обща ограда в съсобствен поземлен имот. Закривам съдебното заседание.
мисък си, да Димитра ще ги махне за другото. Адвокат Бабуче, мога ли да разчитам на теб след предаването да дадеш ценни съвети на Димитра и какво да направи след това? Защото мисля, че е много важно да се чувстваме добре в собствения си дом. Благодаря. Моля. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващия уикенд. В събота ще разгледаме иск на дъщеря срещу нейната майка, която я гони от бащината и къща. Димитра? Много благодаря. Аз благодаря.